Днешната разходка ни отвежда в община Родопи, по-конкретно село Остина, където ще посетим няколко обекта, като водопада в село Остина, малкия Остински водопад, крепостта и параклиса Свети Георги. Останете с нас до края на видеото, за да станете част от нашето преживяване. Началото на пътеката е в края на село Остина, където близо до чешмичката може да си паркирате колата, а надпис водопад със стрелка сочи на къде трябва да се отправите. Изкачването е сравнително стръмничко, но не чак толкова. Ходи се по този, да го наречем, широк път. Ако сте спрежали колата или имате хубава джипка, може с него до някъде да стигнете, ще видим докъде точно. А днес с мен е мой колега и приятел Стоян. Здрасти. С който ще направим днешния преход и разходка. Принципно на това място трябваше вече да съм мокър, но нашата златна есен се е постарала да пресуши водопада. За съжаление очаквах нещо подобно, но се надявах поне мъничко вода да има. Но какво да се прави? Ние продължаваме към параклиса и към яката гледка. Когато има вода, Остинският водопад е един от най-красивите в тази част на страната. Скалният скок, от който водата пада, е висок 15 метра. След като бяхме тук през есента, ви препоръчваме да го посетите през пролетните месеци, май и юни, или след обилен дъжд, тъй като реката, на която се намира, очевидно е маловодна. В местността, в която се намира Устински водопад, има и няколко пейки и беседка за почивка и отдих. След като си починахме кратко на готената беседка, продължаваме нагоре към това връхче с двата кръста, които се очаква да маркират някаква крепост. Дали ще видим е под въпрос, ще разберем обаче след малко.
изкачването отдолу въобще не изглежда по този начин. Доста по-трудно е. Има още няколко метра догоре. Гледката, която получаваме като награда, до някъде оправдава това, че не можахме да видим вода на водопада, за съжаление. Но сега ще останем тук малко да направим готини кадри. Малко дрон, защото скалата, която видях тук, е доста отвесна, висока, стръмна и направо настръхваш. Ето сега ще видите за какво става въпрос. В момента се намираме във вътрешния двор на крепост Юстина, която е построена през 6 век от византийския император Юстиниан, който е имал за цел да охранява стария римски път, водещ от Филипопол Пловдив през Родопите към Беломорието. Недалеч от тук се намира и още един интересен обект, който може да посетите на връщане. Нарича се Червената църква. Руините на Червената църква Света Богородица днес са недалеч от град Перущица. Църквата възниква веднага след така известния Сердикрийски събор през 343 година и със сигурност е една от най-старите църкви в Европа. Преди това, по римско време, тук е имало баня с минерални води и храм на бог Митра. Според ЮНЕСКО, стенописите на Червената църква са уникални и наподобяват образите на базиликите в италианския град Равена и Синайските манастири. Руините на Червената църква днес достигат от 14 метра височина, свидетелство за един от най-забележителните раннохристиянски паметници в Югоизточна Европа. Днешната разходка е така леко с смесени чувства. Успяхме да посетим и да видим най-вече един от трите обекта, които си бяхме наумили, че ще видим. За съжаление нямаше вода във водопада. И крепостта, малкото камъни, които бяха останали от крепостните стени, са почти незабележими. Но гледката отгоре от самия връх балансира за всички тези малки разочарования. И там се получиха готини кадри и имаше хубава гледка. Надявам се разходката да ви е харесала. Ако е така, едно харесване, споделяне и абониране за канала. Аз ви казвам чао и до следващото видео.